Не знам колко от вас са запознати с правата, които имат, какви са привилегиите въобще, това да са граждани на Европейския съюз и колко често си давали сметка, например, че за това, че говорите на едни уеднаквени тарифи, къде до която и точка от Европа да сте, в смисъл страна член на Европейския съюз. Говорите от по-низки тарифи, вече е много по-достъпна мобилността, голяма част от вас са ходили на Еразъм. Това са все привилегии, които малко или много ги взимаме за даденост, просто защото сме едно поколение, което от 2007 нататък започнало да пътува, започнало да си говори. Въобще в една много така по-динамична, мобилна, мобилен свят живеем и за това може да го взимате за даденост. Та, всъщност това се дължи на европейското ни гражданство, введено договор от Маастрихт, който влиза в сила на 1 ноември 1993 година. Тоест 2013 година става 20 години, поради което това ще бъде европейската годината на европейските граждани, за което ще ви спомена малко по-късно, всъщност какво ще се изразява. Така. Да, института на гражданството е уреден в настоящия договор за функциониране на Европейския съюз. Няма да ви занимавам с учредителни договори, с правни рамки, всякакви други директиви, регламенти, които сте чували по някакъв значение на обстоятелствата, но с две думи създава се гражданството на Съюза, официално договор на функционирането, допреди това има ни свободи за движение, всички сте чували за тях, лица, стоки, услуги, капитали. Та благодарение на ЕС всичко в рамките на Съюза се движи свободно, с минимални ограничения. Ние естествено не го усещаме и това го взимаме за даденост. Та, граждани на Съюза е всяко лице, което има гражданство на държава членка. Ние като граждани на България сме автоматично и граждани на Европейския съюз. Ако си изгубим гражданството по една или друга причина, но придобим гражданство на друга държава членка, ние продължаваме да си бъдем. Това е едно допълнително или така наречено аксесорно гражданство. За него няма допълнителен документ, вие си пътувате навсякъде с личните карти, не ви трябва даже и паспорт в рамките на ЕС. Та гражданството на Съюза допълва националното и не го заменя. Така, няма и ситуация, в която вие като граждани на Европейския съюз като цяло даже сте и по-привилегировани, всъщност сме по-привилегировани, защото така има ни защитни хипотези, в които не може да ви се отнеме просто е така дори националното ви гражданство. Дори да сте извършили някакви такива сериозни нарушения, че дори престъпления, тъй като не може да останете автотрест, т.е. не може да нямате гражданство. Това се случва в един казус, който разглежда съда в Люксембург, за един германски гражданин, който отива в Австрия. Оказва се обаче, че е нелегално преминал, съответно Германия му отнема гражданството, Австрия също му отнема гражданството. И какво правим? Ами човека просто не може и така да му се отнеме едното или другото гражданство. Впоследствие се запазва неговото национално гражданство изначално, т.е. немското. И вече т.е. санкционният режим е малко по-облегчен с оглед на това, но човек не му се нарушава толкова много права. Да, гражданите на Съюза се ползват с правата, за които сега ще ви разкажа задълженията. Така, интересното е, че в договорите никъде не се говори за задължения. С две думи, ние като сме граждани, нямаме никакви задължения, което въобще не е така. Всъщност, цялото право на Съюза си важи както за държавите членки, така и за техните граждани. То се урежда с едни директиви, регламенти, които съответно транспонират в националното законодателство, но няма да ги обяснявам. С две думи, това, което в някакъв момент Европейския съюз е оправомощен да урежда, той го спуска на държавите членки и те са длъжни така да го преведат в такава форма да му предадат, че гражданите спокойно да са запознати с правата си и с това съответно какво не могат или не е препоръчително да правят. Право на участие в избори за местна власт и други държави членки.
Знаете, тук си гласувате за общински на изборите за местна власт. Това си е право, което вие си имате по националното законодателство, обаче, ако примерно отидете в Австрия, Германия, Швеция и така нататък, вие може да гласувате и там. Съгласно условията, които имат и австрийските, немските или които и да е граждани. Тоест, това ви е едно допълнително право, може паралелно да гласувате и за, примерно, кмет в Австрия, там в някоя провинция и за кметските избори в България. Имате право на участие в изборите за Европейски парламент и в други държави членки, т.е. може да имате активно и пасивно избирателно право да обясня, т.е. може да бъдете избран, могат и да ви, може и вие да избирате. При същите условия, които имат и гражданите. Много е важно, че всъщност през цялото време има една недискриминация, едно право на недискриминация, което е основополагащо. Т.е. каквито са нормите за австрийските граждани, ако вие сте в Австрия, а ако вие отговаряте на условията, които са изначално за австрийските граждани, така ще да могат да гласуват и вие спокойно си гласувате. Право на дипломатическа и консулска защита на територията на трета страна. Т.е. ако вие отидете в Буркина Фасо, да кажем, всъщност не знам там дали в коя от страните има дипломатическо или консулско представителство, та трета страна извън Европейския съюз и там, примерно, България няма консул, няма никакво дипломатическо лице, вие може да се обърнете към консулството или съответно представителството на друга държава членка, която ви има, при определени хипотези, т.е. случай на смърт, т.е. някой за какъв случай трябва да се обърне, в случай на тежко заболяване и нали, вече по-осложнени, няма да изборявам всичките хипотези, но две думи вие имате право да си ползвате това право в рамките на територията на трета страна. Имате право на петиция до Европейския парламент, може лично или колективно да изпратите петиция, т.е. може да искате информация, ако нещо не ви харесва, всичко си го излагате в тая петиция, само дето трябва да ви засяга лично. Т.е. ако има, да кажем, някаква дадена директива, която по някакъв начин рефлектира точно върху вашето лично, като вие сте примерно един търговец, и това нещо се засяга и вие решавате да пишете на Европейския парламент, има си ред за това нещо, ако после някой се интересува или в някакъв момент сметне, че може да пише, или му е необходимо, ще му предоставя вече канала, по който това се случва. Имате право да сезирате и Европейския омбудсман. Това е лицето, което като цяло се грижи за това дали има нарушение в администрацията, само на Европейската администрация. Тоест, ако всички тук тръгнат да пишат на Европейския омбудсман, защото не са ги обслужили в НАП или в НОИ, което се случва ежедневно, той няма да ви обърне внимание. Трябва да е свързано с някакви действия на институциите на Европейския съюз. Имате и право на защита на личните данни, т.е. когато се предоставя някаква информация, вие всички положения трябва да бъдат съблюдавани вашите лични данни, така че да не стават тотално обществено достояние, ако те са ви били поискани в рамките на регистрация на дружество или просто хипотеза. И право на достъп до информация, така това е много ключово. Като цяло, една от основните принципи на Съюза е, че се спазва така наречения принцип на прозрачност, т.е. всичко, което се върши там, всички граждани на Европейския съюз трябва да го виждат, да го знаят, когато решат да се поинтересуват случайно, да могат по адекватен начин, лесен и достъпен, да могат да го получат и да научат за какво става въпрос. Така. Най-интересното и ново право е Европейската гражданска инициатива. Тя е съвсем новичка, с договор от Лисабон. Така, 1 милион граждани от най-малко 7 от общо 27 държави членки могат да инициират такава гражданска инициатива. Идеята е, че тези 1 милион човека, т.е. това представете са 1 милион подписа, за всяка държава членка има квота, т.е. колко е минималният брой от хората, гражданите на една държава членка, които могат да се подпишат и тогава да бъде валидно. За България са 13 500. Да, една такава гражданска инициатива, 1 милион човека, които всъщност стартират като граждански инициативен комитет от 7 различни държави членки, т.е. австриец, белгиец, германец и още 4 различни, пребиваващи в 7 различни държави членки, могат да сформират такъв комитет, съответно регистрират се,
се в рамките на месечен срок, започва едно събиране на подписи, облегчен е режима, т.е. може да се събират и онлайн тези подписи. Естествено, гарантира се защитата на личните данни, защото си е ваше право като граждани. И какво може да се инициира? Може да върнеш само? Може. Така, какво може да се инициира? Всичко, което е в рамките на правомощията на Европейската комисия, тъй като, ако не знаете или с тези вас, които го знаят, тя е основният законодател, т.е. законодателен двигател. Ако някаква уредба предстои да се въведе, съответно Европейската комисия е тази, която ти ви каза на парламента и на съвета на министрите. Тук има и такава инициатива, искаме да се въведат такива и такива норми, пускаме ви готов документ, сега вие започвате и предстои една такава много дълга законодателна процедура, която гледа едната страна, после гледа другата, връща, чете се втори път, трети път и така, докато се стигне до изработката. Ако Европейската комисия, основно усмотрение, реши, че това, което 1 милион граждани са решили, че е важно за тях като граждани на Европейския съюз, тя съответно това нещо стартира процедурата по така наречената обикновена законодателна процедура и този документ се изпраща на съответно на парламента и на съвета на министрите. Там нататък вече си е нормален процес, който е за всякаква нормативна уредба. До сега не е имала такава инициатива. До сега има малко повече от 10 такива инициативи, като да се включиме. С програмата Фратерните 2020. Това е първата европейска гражданска инициатива. Тя започва 2010 година. Имайте предвид, че това право го има от 2009-та насам, откакто края на 2009-та, откакто влиза в сила Лисабонския договор. Та, 2010 година, май месец, една солидна група от хора, всички с различни националности, стартират въпросната Фратерните 2020, която е една за момента, всъщност е и първата, която може да ползва сървърите на Европейската комисия. Две думи, има си специален портал, влизаш там, регистрираш се, подкрепяш Фратерните. Идеята е да се увеличи мобилността и да има повече програми като Еразъм. Тоест, колкото повече пари се отпускат за програми като Еразъм, толкова повече хората могат като нас могат да пътуват и съответно да се увеличава и малко или много да се придава някаква реална форма на така нареченото мото на Европейския съюз, един ниф многообразието. Нали? Всички пътуваме, Обединена Европа, социална кохезия и така нататък. Всякакви такива композни думи, които се ползват, но те си ги промотират, си ги тиражират. Фратерните 2020, към момента само не мога да ви кажа колко са събрани. Има, няма, не знам, може би са 40 000, има още една, която е събрана по вода. Има един портал, който може да ги видите. Ви пишете Европейска гражданска инициатива. Има си страница, там всичко си обяснено, стъпка по стъпка, какво трябва да направите. Всеки може да подкрепи някои от инициативите, в смисъл може да си физическо лице, може НПО-то да се включва, те и също може да подкрепи нещо, ако реши. Това обаче не се брои за валиден, в смисъл нереално не е един вод, т.е. не е един глас, защото не е физическо лице, не е граждан, ами е юридическо лице, макар и с нестопанска цел. И така, правото на свободно движение, това е изконното право на Европейския съюз, 4-те свободи на движение, така свободно движение на лица. Да, хубаво, пусни и всички. Та свободно движение на лица. Много пъти хората си пътуват, в смисъл гражданите на Европейския съюз нямат някакви рестрикции по отношение на това, каква е тяхната мобилност, къде могат да се придвижват на територията на Европейския съюз, трябва да само валидна лична карта и нищо повече. Така, облегчените, така най-привилегированите бенефициенти са хората, които работят. Т.е. ако вие заминете, примерно, в Испания или в Австрия, да, Испания, трудно, защото там работите много високи в момента. Примерно, отивате в Австрия и вие имате вече някакъв сключен договор, да сега хващате си личната карта и багажа и заминавате. С вас могат да дойдат приятеля ви, ако австрийското законодателство разрешава вие да и така нареченото свидетелство на семейни начала, съпруг, съпруга, деца, майки, баби, горе долу всички по така най-тясното семейство, те могат да ви придружават. Така, за да ви илюстрирам колко е важно това право на свободно движение, ще ви разкажа един случай, който е дори с граждани на трета страна, които по принцип нямат такъв привилегирован режим. Та една дама от Китайската народна република, която заминава за Обединеното кралство. И тя обаче влиза нелегално и в един момент казва, че ще я депортира. Това, че тя е бременна и решава да замине за Ирландия.
Равно си детето в Ирландия, т.е. тя вече е минала от Англия в Ирландия, т.е. има трансграничен елемент, който е много важен, да минава въпросната дама в Ирландия, ражда си там детето и съгласно ирландското законодателство, това дете автоматично става гражданин на... щом е родено на територията на Ирландия, то става ирландски гражданин. И това малко ВМЦ, дето се е появило на бял свят, е вече европейски гражданин. И какво прави майката? Хваща детето от Ирландия обратно в UK, в Англия и се оказва, че бебето вече е преминало от Ирландия в друга страна, в случая в Англия, т.е. то вече е осъществило правото си на свободно движение. И сега английските власти казват, ама сега трябва да ви депортирам вас. Обаче, той е казус стига по стечение на обстоятелствата до съда в Люксембург, който казва, а не, не може вие да депортирате тази жена, защото нейното дете е европейски гражданин. А нейното дете като европейски гражданин трябва да са му осигурени всички условия, за да може то адекватно да расте в една от държавите членки. И затова му е необходима неговата майка. Та майка му остава, обаче се оказва, че майката, която няма достатъчно доходи, пък разчита на бабата. Та и бабата остава с нея. Та накратко, това е един така интересен казус, който може да ви покаже всъщност колко ключово е това право на свободно движение. Тук съм записала свобода на придвижване, т.е. вие имате правото да напуснете, да се върнете и правото на престой. Може да трансграничния елемент обсъдихме. Това е доста колоритен. А за бащата знае ли се кой? За бащата не се знае, ама той и да се знае, има той, много други неща. Може и той да се знае. Моля? Ако разбере, че има авант, може и... Може и той да дойде, знае. Но това детенство вече е пораснало, че това е казус от 2002, който означава, че детето може би вече на 18-та, може да се грижи и само за себе си. Тогава вече спокойно майката може да се депортира. Аз един път бях на летището в Лондон и една жена много усърдно я разпитваха дали няма намерение да ражда и много не я пускаха. Англичаните са малко, те са най-големите евроски птици. Като цяло винаги са контра на всичко, което е в което има за цел да обучи интеграцията. И Англия винаги е контра, но това е много дълга тема на да предоставяне на услуги или установяване, като отидете вие в Австрия, може да отидете с цел да предоставяте услуги. Смисъл, правото на свободно движение малко или много означава това. И първоначално е с оглед на това да има икономическа интеграция. Тоест, вие сте работник, вие сте фактор на производствен процес, ще е икономически фактор. Тук разни хора ето посещават един курс, могат да покажат. И да. Последствие обаче с гражданството на Европейския съюз, вече вие абсолютно не ви трябва да се осланяте на това, че сте работник, на това, че ще предоставяте услуги или ще се установявате, тъй като това право се ползва в студентите масово. И също така, ако вие сте заминали за друга страна, там работите известно време, но се пенсионирате, т.е. повече време ще трябва да е за хората, които са в тази зала. Тъй като се пенсионирате там, също се предвижда вече, вие преди може да имате вече гражданството на тази страна, ако решите и така нататък. Са, какви ограничения? Да? Сега да питам пенсиониране, почистам да работи на... Ми ако си в страната, в която си се пенсионира, значи това е с прехвърлянето на осигуровките и с всичките тези неща е една много сложна тема на разговор, така че, но в принцип, ако си в Австрия, вече си работи 40 години, там си пенсионираш там. Ти работи 20 там. Сега не знам какви са им изискванията, но би следвало да си изискванията, които са за... които са съответно за гражданите. Това може да върнеш още веднъж. Да. Казах ви за правото на недискриминация, т.е. вие като граждани, като български граждани, като отидете в Австрия, трябва да ви третират така, както се третират и австрийските граждани. Да, ама не. Това още не е вярно, особено в някои страни, като Холандия, Белгия, там пък, понеже има толкова много чужденци, че те там индиректно си дискриминират и Англия, тя заедно с Холандия е on top of all. По принцип, за това нещо можете да, като граждани, то е ваше право и може да се позовете в случаи, в които, примерно, естествено и сравнително скъпо, въпреки че има и такава безплатна права помощ, която може да се предостави на стилищата, но като цяло си е времеемко и е сравнително скъпо, поне на този етап. Но ако ви могат да ви дискриминират естествено, когато става въпрос за ако говорим за работа, става въпрос за длъжност, която включва упражняване на прерогативи на държавната власт.
Тоест, вие сте в така за президент, за всяки такива високи, високоставени позиции или разни магистрати, да кажем. Така, там някак си това си е малко или много право на държавата и там се допускат такива, такива ограничения. Другите ограничения, които са с оглед обществен ред, обществено здраве и обществена сигурност. Две думи, ако естествено гледа се вашето индивидуално поведение, няма просто някакъв кълъп, в който ви слагат. И ако вие по някакъв начин покривате някакви критерии за някакво престъпление, да кажем, гледа се индивидуалното ви поведение. И за общественото здраве има един много голям списък, който ако примерно се разболеете от някаква болест, която фигурира в този списък, тогава могат да ви спрат на границата, да кажат, вие застрашавате тук общественото здраве, няма да ви пуснем. И тогава държавата си има абсолютно легално основание да не ви допусне да влезе. Така, 2013 година, както ви казах, Европейската година на гражданите, което си е така като цяло фокусирано върху увеличаване на осведомеността и лесния достъп до информация. Тоест, много хора наистина не знаят на този етап, правени са проучвания, колко процента от гражданите в държавите членки знаят, примерно, че могат да пишат на омбудсмана. И с малко или много това съвпада и с 20 годишнината от Института на гражданството. И другата година се очаква да има много събития, които да са посветени на това нещо. Уъркшопове, презентации, конференции и така нататък. Така че това е един удобен момент за вас и за НПО-тата, които някои от хора се занимават усилено. За Able да се включи в някаква такава инициатива, тъй като ще има наистина много. Малко или много идеята е проактивност на гражданите и затова да са малко или като са по-осведомени и реално да могат по-адекватно да реагират. Да му мисли омбудсмана от следващата. Да му мисли омбудсмана. И тук съм ви дала един линк, който е Your Europe или вашата Европа. Там са обяснени всичките права, т.е. това, за което аз говорих и още доста неща. Може да ги видите на този сайт, Your Europe или вашата Европа. Всичко е преведено на всички езици, официално на Европейския съюз, с малко изключения. Ето и като това е много тромав процес, представете си един документ, после като се преведе на всички езици и просто стане достъпен. Така, ами това е. От мен, ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря сега, после.